Така. Снимаш ли? То снима, нали? Приближи малко. Точно до барабана. Барабана където е? Той трябва да е в средата малко. Така. Така. Готов. И така? Така. Имаш най-вече пиштола, малко от ръката и може и мене. Нали от пиштола е най-важно. Да, още едно. Афли, чакаш. Пълно. Готови? Чакай, готово. Ти е толкова взе, да, смисъл само ги варя и това е. И ти си спираш тук файл. Мало. Аз ти ти засечи. Ем си. То. Ето това е.